Дай, почвай другото да правиш, айде. Айде, друго. О! Аз отново първо и кога ще ти кажеш. Пробай, ама няма да стане. Пробай на нейните. Да видиш. Няма пък на нейните да правя. Пробай от нейните, бе, сега. Евангелие не си прави експерименти. Казах ти, няма да са... Кой ще се залепват към другото? Ние те да са... Такова. Тогава ще разберем и защо една софиянка от 20 години шие и дарява карнавални костюми за домовете. Айде, залепи сега. Коя от тях е истината за пророчицата, ще се опитаме да разберем заедно с Шкупата, Ишак Гозев и професор... Айде, слагай го оченейката. Браво. Браво. Че аз те ще го направя и она с... Наса избърши сега.